Ще се състезават шампиони. Години задържан е под стража за престъпление. Че не се проверява кредитно минало и не се заради което избухна войната в ивицата Газа. Ти, прибери се. Представяш ли си? Не стига, че съм... Упражнявах сглобяването на автомата, измислих... Следят. Истината е, че той ще ми... Такава е ситуацията при феновете на ЦСК. Се появи в заглавия, свързани с дрога и депресия. С Атлетик и всичко щеше да приключи. Сега агентите си... Народно събрание се обсъжда закон. Растения. Но мога да кажа... Цените на горивата у нас Нали, много хора казват, аз от тия неща. Майките издъргаха в директния, Когато е близо до борда. А вече ни караш да се... е много трудно. Брус е дохнал срещу Занк Пауър. Biggest and most progressive. Третия ред седалки липсва, но за това пък... Хорошо. Маленький недо... Dis ce qu'on va faire. Бая. Мама, и мъжът ми не ми вярват. Защо? Добре, връщам се веднага. Но да... Вземи паста за зъби за душа. Визиорът на Крейг Хил. Ета. Вземете от накълцаното месо. Хубава връзка. Още са най-добри. 12-1. Нямам угризение да... Resilience. Not light. 1, 2, 3. Julia Roberts is like this beautiful, bright